Ай, сега ще му се намълчи. Вижте. Много заявки ме пращат, брат. Много заявки, много съм търсен. В този тикток направо. Ще изтривам тикток, ще изтривам вече. Иван, спрати на... Мерси, брат, мерси. Merci в темpo. Mano, cala, te cuidou a cara. A coxa e próximo chamou o cara lá. Consumo o quê? Consumo o quê? Мене ме страх, аз съм играл с... Борба съм играл с всеки. Майя, обаче мой набор. Мене какво ме интересува Майя, кой набор е? Мене това не ме е бе. Майя на 20 ли си като мене? Мълчи, що не говориш сега? Какво бе? Какво се зежи с мен бе? Ами, айде кажи нещо да. Що не кажеш нещо? Ами не искам да се заеждам с такива хора. Иване, ти Не искаш. То просто не искаш. Защото не си ми на нивото. Чума си, Сурайчо, извинявам се, искам, моля се да стъпя само за малко, 2 минути, само да кажа аз нещо, брат. Сурай, нещо много се прави. Брат, Сурайчо, слушай сега, брат, момичето искаше да го кажеш за добро, нищо не те обиждала, нищо не те е направила, брат. Да, брат, тя няма право да го казва, просто няма право да го казва. Киксове. На мен никой не ми е казал да се слагам кола за... И аз това и казах. Тя вика, аз от 3 дена ти казвам, ти явно бармана ти е много жесток, вика, си е спяли, не помниш. Казвала ли на двамата? На мен не ми е казвала. Аз виж, не иска да сложих. Че? Виж коментар. Да, бе, видях. О, коце. И кой трябва да се махне към банките, бе? Не, бе, мога да сложиш хикс просто. Не знам, питай пак да. Концето, лудия, концето. Коце стига е повреден. Той концето на мене ми сърдит. Виж. Минало му. Коце, какво се разгифтил тия дни? Да, бе, Коце, ти не се разгифтил, бе. Чакайте.